Здравейте хора, в днешното видео ще ви кажа как да редите 3 по 3. Първо трябва да го разбъркаме. Когато тръгвате, първо трябва да обърнете към вниманието си най-често към белия център. Винаги към белия център. Това е белия център. Ето това нещо. Това са капачки. Наричат се капачки. Сега трябва да направите ето такъв бял център. Ето такъв. Ето бяло-синьо с синьо капачка. Бяло-оранжево с оранжева капачка. Бяло-зелено с зелена капачка и бяло-червено с червена капачка. Когато направите белия център, трябва да направим и първия ред. Ето бялото. И това тук така е първия ред. Как да го направим? Сега, когато направим белия център, го хващаме така. Примерно тук така имаме оранжево, синьо и бяло. Трябва да го закараме при оранжево, синьо, синьо и бяло. Какво трябва да направим? Просто трябва да завъртим цак, да свалим и готово. И ето, първия ъгъл се нареди. Сега, тук имаме бяло, синьо и червено. Търсим къде са тези цветове. Откриваме ги и ето, и трябва пак да направим същото. Това не са формули. Да знаете, чак на втория ред и на третия ред ще има формули. Сега, бяло, зелено и оранжево. Бяло, зелено, оранжево. Качваме. Сега, какво да направим, когато бялото не сочи на дясно? Сега, въртите два пъти надолу, връщате, качвате. Ако искате, пак ще повторям. Сега, ето какво правим. Цак. Ето, спалихме го вече. И готово. Когато наредите първия ред, директно почвате да нареждате и втори. Ето това е втория. Показвам как да го наредите. Сега имам синьо и червено. Карвам го при синьото. Ето, синьото си е тук, червеното си е отдолу. Сега трябва да го качим точно ето тук така. Какво правим? Въртим така, после сваляме, връщаме така. После обръщаме купчето така. И ето то вече се качи. Даже и още едно случайно се качи. Сега чакайте малко. Тук така. Да, ето. Имаме оранжево и зелено. Караме го при оранжевото. Сега, този път трябва да го качим от дясната страна. Въртим наляво. Сваляме. Въртим два пъти. Качваме. Завъртаме копчето. Опа!
Чакай. Да, ето пак оранжево и зелено. Трябва да го откараме при оранжевото. Готово. Сега това трябва да го качим тук. Въртим така. После така, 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 така и така. Ето, качихме го. И вече се нарежда втория ред. Понякога не се. Сега, когато направим втория ред, трябва да обърнем копчето наобратно към жълтата и пак трябва да направим такъв бял кръст. Как да го направим? Не е никак трудно. Сега, гледайте много внимателно. Виждаме, че има жълто и червено. Трябва да идем да го откараме червеното при червеното. Виждаме, че срещу него има оранжево и бяло и жълто. А тук така има зелено и синьо, което синьото трябва да дойде тук, зеленото тук. Сега, какво правим в такъв случай? Правим формулата. Хващаме към това, дето ни е намесено, сваляме. Въртим 2 пъти, качваме, въртим 1 път, сваляме, въртим 1 път и готово. Сега вижте, ето оранжевото и синьото са така. Тук, на местата им. Но червеното и зеленото не са. Какво трябва да направим? Не трябва да хващате нито към синьото, нито към оранжевото. Трябва да хванете към зеленото. И сега пак правим същата формула. Сваляме, въртим 2 пъти, качваме, въртим, сваляме, въртим и качваме. И после въртим още 1 път. Сега ето всичко ни е на мястото. Но тези две са ни обърнати. Ето тези две са ни обърнати. Какво трябва да направим? Трябва да направим следната формула. Така. Въртим. Така. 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 И така. Ето зеленото и оранжевото са на местата, но червеното и синьото не са. Пак повтарям, когато имате две такива, не трябва да хващате нито на едно от тях. Трябва да хванете на тези, които са разбъркани. Но като хващате на тези, дето са разбъркани, трябва да почнете от ляво надясно. Не от дясно наляво. Не така, а така. Ето, сваляме. И готово. Ето, белият център не е готов. Когато направим белия център, трябва да направим така ъглите, че да са си по местата и трябва само да ги обърнем. Само трябва да ги обърнем. Как става това? Виждате един ъгъл, който се е на мястото, само трябва да го обърнете, нали? Сега го обърнем се на мястото, но това не го правете. Фащате така, че то да ви е от лявата страна. Правите следната формула. Сваляте, завъртате 1 път надясно, после сваляте другото, връщате, качвате, и така. И така, докато не се наместят. Ето, на мен ми се наместиха, даже и две сами ми се подредиха. Ето сега с последната формула се нареждат, където трябва да обърнем ъглите. Ако искате, може просто и да ги завъртите, но ако ходите на състезания, това няма да ви бъде полезно. Сега. И сега ще.
направи така, че почти всички да са ми разбъркани. Ако имате едно направено, пак го тръщате от цялата страна. Правите следната формула. Тя е много подобна на една от формулите. Сваляте, въртите 2 пъти, качвате, въртите 1 път, сваляте, въртите, качвате. Но нищо не става, защото формулата продължава и от другата страна. Така, 2 пъти. И е готово. Ето, и това са намести. Сега пак правите следната формула. И ето и това ми се нареди. И трябва само тези двете. И пак със същата формула. Казвам ви, тези двете трябва да сочат натам. И ето копчето се нареди. И сега ще ви покажа още няколко случаи, които могат да станат. Сега ето още един случай. Ето пак трябва да ходите така. Понякога има, дето всичко ви е разбъркано, понякога пък има, кога може и всичко да ви е наредено. Сега когато сочи към вас, пак правите същата формула, но трябва да повторите 2 пъти, ако иска да се обърне. Защото то сочише при малко е така към нас. А сега сочи натам. Ако питате защо сочи натам. Защото когато направите тая формула, то парченцето се върти по часовниковата стрелка. Ето, намести се и ето пак двете. И tada, ето така се нарежда купчето на Рубик. В миналото клипче показах как се реди с кюб. Ето това купче. Тук цяло това нещо тук така има една формула, която е много лесна да се запомни. И да, ако клипчето ви е било полезно, оставете един лайк и се абонирайте за клипчето. И се абонирайте за канала. Айде, до нови.